Коронавирусът отмени стотици планове за семейни пътувания, постави други стотици под въпроси, дори атакува общото впечатление за традиционната българска гостоприемност. Как и какво следва, ще разговаряме сега с председателя на Асоциацията на българските туроператори и туристически агенти Даниела Стоева. Добро утро! Добро утро и честита баба Марта! Честита! Пожелавам здраве на всички зрители и въобще на целия български народ! Госпожо Стоева, всъщност вие сте човека, който подава информация към Министерството на туризма и заради усложнената обстановка с коронавируса. Така вчера до късно събирахте най-новите данни за резервациите до момента. Как изглеждат нещата в числа, в статистика? Да, ние предвид създалата се ситуация, разбира се, сме в тясна комуникация с държавните институции. Сега, преди да ви кажа малко данни конкретни, бих искала да обърна внимание на това, че факт е, че има откази от пътувания. Аз мисля, че това не е нито новина, това е ясно през създалата ситуация, но по-интересното е, че наред с отказите същевременно влизат и нови резервации. Което, това е добра новина. Въпросът е резервациите за кои държави са. Това е тенденция. В смисъл, това е нещо, върху което трябва да се просъждава. Така, и все пак на въпроса. Колко са планираните почивки и колко са отменените резервации? Да, на база на нашия експертна оценка на нашата асоциация, разбира се, в абсолютни стойности може да има някаква разлика на финала. Така или иначе, ние не сме обхванали 100% от туристическия пазар. Това е някаква извадка. Но смятам, че е доста реалистична. Да. И как изглежда в цифри? Изглежда последния начин. Значи, извадихме за близките най-посещавани дестинации, които са съседните на България. И направихме за месеците... Гърция, Турция, Сърбия, Македония или... Македония, Сърбия, Гърция, да, но сложихме Испания и Италия, тъй като това също представлява сега интерес и да се види като съпоставка. Това, което като данни мога да ви кажа, говорим за месеците март, април и май, т.е. това са месеците, в които са най-наситени с празници, с почивни дни и така най-активно се пътува извън летния туристически сезон. За Македония очакваме около 13 000 пътувания общо за тези 3 месеца, като естествено най-малко са за март, април, най-много за месец май. Така са и разпределени и празничните дни. За Сърбия също горе-долу в този порядък, около 12 500. Давайте ги бързо. Добре. Държава цифра. Да, Гърция 58 000. А Италия 7300 и Испания 5600, общо за трите месеца. Но искам да обърна внимание, това са организирани пътувания през туроператор. След малко ще засегнем и другите нюанси на темата. Мисълта ми е, че има индивидуално пътуващи, които ние не отхващаме. Важно е това уточнение. Да. Сега обаче ви предлагам да видим заедно един видеоматериал от Банско. Знаете и вие, там сезонът е в разгара си, но въпреки това се оказа, че хора от Благоевградско са готови да отменят своите планове за пролетната ваканция. Още от Тони Чавдаров. За сега чужденците не се отказват от България. Знаем, че коронавирусът вече е навсякъде, но ние летяхме в самолета спокойно. Предпазихме се, все пак бяхме с маски. Българите обаче се ослушват за чуждите дестинации. Съвсем нормално е, в момента имаме едно стопиране на резервациите, защото страхът е един много силен фактор. И в момента всеки изчаква да види на къде ще се развият нещата. Дали ще има бум в европейските държави или ще се стопира разпространението на вируса. Нормално Италия, но и големите дестинации, за които по-рано се правиха резервации, това са Турция, Франция, естествено има почиващи даже за Македония. Насякъде. Бих казал, че в момента всичко стои и чака. И Даниел чака, но туристи, за да ги покани в ресторанта, където работи.
Всеки ден се среща с тълпи от хора и е изключително притеснен, че коронавирусът може да стигне и до него. Много се опасявам, да, много македонци, гърци, няма маски по аптеките. Постоянно сме с контакт с туристите, стремя се така по дистанция да спазвам, за да не се заразя. За тези, които отменят почивките си в европейските градове, туроператорите са готови да предложат български атракции. И тази пролет, вместо пред Колизеума, Фонтана, Дитреви и площад Сан Марко, селфита да се правят пред Мадърския конник и крепостта Царевец. Да, бих била много внимателна към дестинацията, която избирам, и определено бих избегнала район, в който вече има потвърден случай. Чуждите туристи разказват, че в момента много се радват на избора си да почиват в България, защото до вчера у нас така и нямаше регистриран случай. Не съм оплашен. Все още се чувствам в безопасност. Разбира се, никога не бих се поставил сам в опасност целенасочено. Това е просто различен вид грип. И тази паника не помага на никой. Хей, хора, просто се грижете за здравето си. За сега коронавирусът не е засегнал еднодневните пътувания. Хората са спокойни, че когато пътуват само за ден, трудно могат да се заразят. Ето, видяхме един курорт, готов да посреща и двойно повече туристи предвид коронавируса, но през седмицата разбрахме и за случаи на български заведения и хотели, които връщат чужденци от страни като Япония и Южна Корея. Истина ли е това? Вярно ли е? Ами вижте, да, получихме такива сигнали. Сега факт е, че и колегите хотелиери също са изправени пред една такава ситуация, пред която не сме били до момента. Те са подложени на натиск от страна на други чуждестранни клиенти, които питат в хотела има ли азиатски туристи, и това е една от причината дали ще направят резервация или не. Смятам, че тук ще се намери едно балансирано и добро решение, така че да не навредим на имиджа на нашия ние туризъм. Ние какво решение да намерим? Знаете, че традиционно българите обичат да ходят, да пазаруват, да почиват за Цветница, за Великден. Въобще това да стои ли на дневен ред, и какво правим с летните отпуски? Значи пътуванията няма да спрат, аз в това съм убедена. Това, както ви казах, показват и тенденциите. Смятам, че вече здравия разум почва така да надделява над първоначалната реакция на паника и страх. И потребителите също така, мисля, че вече научиха, че не е в техен интерес първосигнално да започнат да анулират пътуванията си. Тоест, сега и веднага. Тоест, казвате ни, ако те ще забубят, пътуване, ако да си ходим? Да. И в Италия, и в Гърция, и в Испания, или... Ами, разбира се, всеки сам взима решението за себе си. Нека да следи информацията. Има и приложения, има интернет страници, които в реален режим следи какво става. Следейки информацията обаче, една притеснителна новина. Най-голямото туристическо изложение в света, това в Берлин, беше отменено. Нещо, което никога в неговата история не се е случвало, дори заради случай на тероризъм. Какъв сигнал е това към света и знаете ли вече какви са щетите за туристическия сектор? Значи, това наистина е прецедент за над 50-годишната история на изложението, но не трябва да забравя. Това е най-важното за туристическия бранш в световен мащаб. Там... Вие също трябваше да сте там. Аз също трябваше да съм там и съм го приела и много лично това, че от 18 години съм била всяка година на това изложение. Важно е за България като дестинация, важно е за нас като бизнес. Важно е и като послание към, ползващите туристически услуги, но разбирам решението, защото самото изложение, доколкото разбрах, не е могло да отговори на изискванията за безопасност. Благодаря и за контрол. Ви. Да. Благодаря ви. Разбрахте, можете да си планирате и ваканции за Цветница и Великден, и летни отпуски. Мой гост беше Даниела Стоева. За да привлича